Здравейте, казвам се Елеонора Големджиева от град Хасково, България. За клиниката научих от познати и от останалата информация, която беше публикувана в интернет. Направих съпоставка между този вид лазерна корекция, която извършва в България и тук в Истанбул, и плюсовете определено натежаха за iStar Lasik Institute. Вчера ми бе направена корекция на високи диоптри късогледство, минус 5,75 и минус 5,5. Днеска погледът е ясен, чист и просто виждам нещата доста добре. Горещо го препоръчвам. Екипа е изключително внимателен, страхотни професионалисти, невероятно отношение към пациентите и най-вече операция на доста добро и високо ниво. Благодаря.